категорична. Така че ще говорим за вярата и за духовната власт. Бачка, човече, толкова много си благословен и толкова много си избран да живееш такъв живот на вяра. До сега винаги е било на ръба, не? На ръба. Ама винаги се е получавало нещо. Сега Господ започва да ти дава плодовете на вярата. Започваш вече да събираш плодове, човече. Плодове. Тоест, няма да е чак толкова на ръба, но няма как да е без вяра. Идват по-големите проекти. Има широко отворена врата за по-голямо благословение и ще трябва да бъдеш решителен, за да минеш. Не ти липсва решителност, не ти липсва и смелост. Така че, усетиш ли? Действай. Действай. Усещам някакво, не знам, преместване ли какво е, но действай. Усетиш ли момента, действай. Тогава ще видиш плодовете. Вяра и духовна власт. Много са вярващите, които имат вяра. Ние затова сме назовани вярващи, защото имаме вяра. Но дали работи духовната власт? Дали вярата е свързана с духовната власт? Дали духовната власт, овластяването, силата, защото ако има власт, има и сила. Ако има власт, а няма сила, тя не е власт. Така че, приятели, тези две неща са като моретата, като водата, нали, мокрото и водата. Те са заедно, силата и властта. Но, възможно ли е да имаш вяра, а всъщност да не ходиш в тая духовна власт, която Бог ти е упълномощил? И ако е така, как можем да си вземем поправителния изпит? Това е за което ще говорим днес. Как мога аз да си взема изпита? Да имам вяра и властта на Бог да работи в живота ми. Така, нека да продължим нататък. Аз зададах в четвъртък един въпрос, нали, как паднаха ерихонските стени. След тая моя пледуария би трябвало да се сетите веднага. Как паднаха ерихонските стени? С вяра. Добра църква. Благословена църква. Те не паднаха с обикалене, хора. Ако ерихонските стени са паднали с обикалене, това означава, че те и да нямаха вяра, щяха да паднат. Но Библията казва, че те паднаха чрез вяра, така че ако евреите си имали вяра и 100 обиколки да направят, нямаше да стане работата. Вярата е била тази, която Бог е видял в сърцето им и заради която Той е натиснал тези стени да паднат. Ето какво казва Божието Слово. Евреи 11:30. Чрез вяра ерихонските стени паднаха след 7-дневно обикаляне около тях. Чрез вяра. Не чрез обикаляне. Пише чрез вяра. След 7-дневно обикаляне. Знаете ли, ако нямате вяра, започнете да обикаляте. Колкото повече обикаляш, нали, това е най-странният начин на водене на война. Вместо да излязат с стенобойни машини, те изваждат народа и народа почва да обикаля. Защото в очите на Господа всеки е войн. Представете ли си? И всяка една обиколка започва да им дава една картина. Картината на това трябва да падне. Трябва да падне. След всеки един Божи ден. Ден първи, ден втори, ден трети, ден четвърти, ден пети и последния ден 7 пъти. 7 пъти трябваше да го направят само за един ден. И те паднаха. Постоянството изгражда в тебе картината на бъдещето. Постоянството вгражда в тебе онова, което искаш да стане, пък не се вижда. Защото Библията казва какво е вяра. Нали? Знаете дефиницията за вяра? Бог дал ли е на вярващите достъп до Неговата власт? И вярата свързана ли е с духовната власт? Нещата, за които сега ще говорим. Какво е вярата? Бог дал ли е на вярващите достъп до Неговата власт? Вярата свързана ли е с духовната власт? Не знам как ще ви ги говоря тези неща само за една служба, защото само това са отделни теми за семинар. Но ние ще бъдем бързи. В Еврейки 11 глава, 1 стих, а вярата е даване твърде увереност, холи неща, за които се надяваме, убеждение за неща, които не се виждат. Това е нашия превод.
даване не на увереност, на твърда увереност. За ония неща, за които се надяваме. И след това убеждение за нещата, които не се виждат. Ако ти не си убеден за това, което не се вижда, надеждата си остава надежда. Надеждата превключва на скорост вяра, когато започнеш да станеш убеден, че това, което не се вижда, то идва. Превода на Велин казва, вярата е твърдата увереност в неща, за които се надяваме. Убеденост в неща, които не виждаме. И много ми харесва православния превод. Изключително много. Вяра е жива представа. Жива представа. Можеш ли да го видиш в себе си? Жива представа за онова, за което се надяваме. Тоест, надеждата да си я представиш тук вътре, в акъля, в БГ ума. Вижте, ние в България много на власт не вярваме, но Божията власт вярвайте. Бог не е като нашите управници. Там няма нужда да изследваме и да видим верно ли. Приемете го като верно и ще разберете, че е верно. Вяра е жива представа за онова, за което се надяваме. И вижте, и разкриване на онова, що не се вижда. Вау! Значи, ако ти имаш жива представа вътре в себе си за това, което се надяваш и продължаваш да го искаш, Бог ще ти разкрие идването му. Разкрива се момента на идването или моментите на идването. Ще имаш знаци, по които ще го разбереш. Както Авраам имаше знак преди да разбере, че ще има син. Бог му даде знак. Единият е обрязването и втория е смяна на името. Да? И този знак беше след една година. Допреди това беше обещание и не се знаеше кога. Но понеже той си представяше вътре, че той има син от Сара, трябваше същото да заживее вътре и в Сара, защото същата тая глава 11 пише и с вяра сама Сара доби сила да зачене. Значи тя също тая жива представа е заживяла вътре в нея, че и тя на тая възраст може да роди. И Бог започна да разкрива кога ще стане. Когато ти държиш здраво курса на вярата и го искаш, Бог ще ти разкрие, че времето наближава. Той ще ти даде знак. Той ще ти даде това, от което имаш нужда. Вярата има своите знаци, хора. Те не е някакво изкуствено напомпване. Ако си в това състояние и се почнеш да се молиш и вярваш, и имаш една жива представа за нещо и такова, и то още е смътно, много не се вижда на хоризонта, едва, обаче ти продължаваш вътре в себе си да виждаш уно и другото, и да се молиш, и да го назоваваш. После става малко по-ясно. И ти продължаваш, и ти не спираш. Защото ако спреш, ще си остане такова мъгляло. И накрая отиваш до край. И всичко става ясно. И става част от живота ти. И ти ставаш това, ти преживяваш всъщност това, което е било жива представа. Ти ставаш, ти материализираш, вярата материализира това, което виждаш тук. А вяра е да го видиш първо тук. И тогава, когато Бог види, че го видиш тук и го искаш, започва да го вменява за правда. Вменяването означава вграждане, означава напояване, означава, че когато дойде водата, започва да расте нещо. Ти разбираш, че нещата са добре. Ето ви Господ Исус Христос. До тук беше какво е вяра. Кратко, точно и ясно. Сега отиваме към Божията власт. Матея 9 от първи стих надолу. Тогава той влезе в една ладия, премина и дойде в своя си град. Кой беше града на Исус Христос? Капернаум. Някои казват Назарет, някои Витлеем. Не, той е роден в Витлеем. Той е израснал в Назарет, но чудесата, живота му, като в служение, премина в Капернаум и там направи най-много чудеса. И ето донесоха при него един паралитик, сложен на постелка. И Исус, като видя вярата им. Хора, вярата може да се види. Ако щете ми вярвайте, но вярата може да се види.
Исус, като видя вярата им, рече на паралитика: дързай, синко, прощавате си греховете. И ето някои от книжниците си казаха: този богохулства. Исус, като зна помислите им, рече: защо мислите зло в сърцата си? Но урокът тук е: вярата може да се види. Сега имаме един въпрос. Тук ни пише: Исус, като видя вярата на паралитика. Видя вярата на 4 му приятели, които го спускаха. Какво е това, което ти спускаш пред Господа? Те имаха жива представа, че когато закарат техния приятел при Исус, той ще трябва да стане. И затова, въпреки че той беше още на постелката, те не преставаха да търсят къде е Исус. Като разбраха къде е, разкриха покрива и започнаха да го пускат надолу, защото имаха друга картина в ума си. Този човек е хубаво, че не им се противопоставяше. Понякога някой, като има повече вяра от тебе, не му се противопоставя. Няма да видиш зло от тая работа. Нека да отидем по-нататък. Защото кое е по-лесно да река? Прощават ти се греховете или да река: стани и ходи? Но за да познаете, че човешкият син има власт на земята, вижте, да прощава грехове. Сега Исус говори за тази власт, която е невидима, защото те щяха да видят власт, която е видима. Има власт на земята, нали? Да прощава греховете. Тогава каза на паралитика: стани, вдигни постелката си и иди от дома си. Вижте, и той стана и отиде от дома си. И той стана и отиде от дома си. Какво означава вдигни си постелката? С една дума, както тези, които те носеха при мен и в техния ум, тяхната представа и тяхната вяра беше, че ти повече не си тая на тая постелка, сега на тебе ти казвам: съедини се с техния дух, съедини се с техния ум, събери си първо постелката и тогава ставай. Тоест, събери си миналото, защото това вече няма да бъде твое минало. И пътят на вярата работи в две насоки. Ако гледаш към бъдещето, към Божиите обещания, които още не са се изпълнили в живота ти, и ги назоваваш, и ги изговаряш, нали, ти вървиш напред и Бог докара това бъдеще и то става реално в живота ти. Обаче има две неща, които не се виждат. Нали? Вярата беше убеждение в неща, които не се виждат. Има две неща, които не се виждат. Не се вижда бъдещето, не се вижда и миналото. За бъдещето нямаш преживяване, за тях се молиш, за миналото имаш преживяване, но това е спомен. И ако ти се обърнеш към миналото и започнеш да го говориш и да го назоваваш, ти ще го преживяваш в момента отново и отново и отново. И какво става, понеже вървиш към бъдещето, твоето минало става твое бъдеще. Нямаш нужда от това нещо. Миналото е поука. Миналото е урок. Миналото не е живот. Обещанията на Бог за сега и за бъдещето, това е твой живот. Това е нашия живот. Така че, скъпи приятели, защо Господ му каза: вземи си постелката с една дума, искам в твоя ум да сложиш картината, каквато е в ума на твоите 4 приятели, че тая постелка повече не ти трябва. И той е събра и пише и отиде от дома си. Отиде от дома си изцелен. Защо? Защото Господ му каза: това ще бъде твоето дело на вяра. Тяхната вяра я видях, искам да видя твоята вяра. И той, представете ли си един парализиран човек, как започна да шава и докато още не е здрав, почва да се събира постелката. И колкото повече я събира, по-силен става. Колкото повече я събира, толкова повече Бог му дава знак. Преди малко беше силен, сега си по-силен, хайде сега отивай си вкъщи. Така работи Божията вяра плюс дела. Защото вяра без дела, каква беше? А мъжествата, като видяха това, страх ги обзе и прославиха Бога, който бе дал такава власт на човеците. Нека да ви кажа нещо. По това време някой вярваше ли, че Исус е Божия син? Не, това е още в началото на неговото служение. Матея 9 глава е след Матея 5, 6, 7, 8. Началото на служението. Те не вярваха, че е Месията. За тях това беше един пророк, това беше един учител, един човек. И тук нарочно е записано: прославиха Бога, който бе дал такава власт на човеците. И сега тук въпросът ми е: Исус правеше чудесата, които трябва да направи,
От позицията си на Божий син или от позицията си на Бог станал човек? Бог станал човек. Тоест от позицията на Бог или от позицията на Бог станал човек? Бог станал човек. Защото ако е от позицията на Бог, ние няма да можем. Но ако е от позицията на Бог взимал човешки образ, да дойде тук на земята, да ни покаже как ние като хора, уповавайки на Бога, изпълнявайки Словото, можем да живеем живот на успех, благословение, чудеса, знамение, това от което имаме нужда. Можем да получаваме обещанията на Бога, ходейки по Неговото Слово чрез вяра. Исус дойде да стане този модел за нас и да умре на кръста след това, да ни изкупи от греховете и да ни въведе в вечността. Така че, приятели, тази власт е дадена на човеца. Ма това е Исус. Добре, хубаво, това е Исус. Нека да отидем по-нататък. Съгласен съм, че това е Исус. Но другото нещо, което искам да забележите, че между вярата и властта винаги има връзка. Винаги има. Няма как да имаш вяра, а Божията власт да не е на твое разположение. Няма как това нещо да стане. И ако отидем по-нататък, в същото това Евангелие, Матея 28, 19 и 20, тогава Исус се приближи към тях и им говори, казвайки: даде ми се всяка власт на небето и на земята. Не само на небето и на земята. Няма значение кой е на трона български. Значение е кой е на трона на небето. Разбирате ли? Бог има власт и на небето, и на земята. Идете прочие, научете всичките народи и кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Светия Дух, като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. Амин. Защо Исус им каза: аз съм с вас? Като погледнете синия шрифт, даде ми се всяка власт къде? На небето и на земята. Съвсем нормално е Исус да е с нас, за да работи Неговата власт. Това е причината. Ние не я притежаваме. Ние сме с този, който я има. Библията казва: и даде им власт да изгонват демони. Да, но Той беше с тях. Да, но Божия Дух, Бог присъства в живота ни, за да работи властта. Може би ще има само двама души в живота на цялата земя, където Бог е упълномощил да морят земята с каквато язва биха си поискали те. И това е Откровението, 11 глава, двамата свидетели. И си казвам: Боже, какви са тия двама свидетели, толкова много да им имаш доверие. Но това е за хората, за които е писано, нали, каквато язва те биха си поискали, колкото пъти, нали, те ще го направят. Но при нас Бог е с нас, за да може да прави така, вследствие на показаната му вяра, властта му да работи. Властта му да работи. Хайде да отидем, добре, оставяме Господ Исус Христос, отиваме сега при Петър и Йоан. Петър и Йоан, това са вече човеци. Петър Бог ли е? Не е Бог. Йоан Бог ли е? Не е Бог. Обикновен човек, като мен и тебе. Знаем за този, който беше пред красни врата слаган толкова много години, куц човек. Петър с Йоан се взря в него и рече: погледни ми. И човек, нали, ги погледна, защото се надяваше да получи нещо. Петър рече: обаче злато и сребро нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исуса Христа Назарена стани и ходи. И като го хвана за дясната ръка, вдигна го и на часа нозете и глезените му добиха сила. И той, ето пак имаме вяра с какво? С дело. Отново имаме вяра с дело. Смело дело, решителен човек той е Петър, нали? Човека чува думите на вяра, но не става. Ама този, който ги казва, бая си ги вярва. И накрая му казва: човек, така няма да стане. Отива и го издърпа. Отива и го издърпа. И те добиха сила. И сега, добиха сила. Защо обаче добиха сила? И той като скочи, изправи се, проходи и влезе с тях в храма, да ходеше и скачаше и славеше Бога. И всички люди го видяха да ходи да слави Бога. И апостол Петър в 16 стих отговаря:
Защо? Защо стана това нещо? Израелтяни, защо се чудите? И той казва, на основание на вяра в името му. Неговото име укрепи този, когато гледате и познавате. Да, тая вяра, която е чрез него му даде пред всички вас това съвършено здраве. Виждате ли? Горе в 7 стих пише, грезените му и розете му добиха сила. А Петър казва, не гледайте на силата. Вярата е причина за силата. Ние имахме вяра и на основание на вяра в името му. Силата на Бога се раздвижи, приятели. Упражнявайте вяра, бъдете като Авраам да упражнявате вяра. Библията казва в Новия Завет, ние, които упражняват вяра, те са Авраамово потомство. Авраам упражняваше вярата. Вижте вярата на Авраам в началото. Бог му каза, иди в земята, която ще ти покаже. Не му каза земята. Той тръгна след сърцето си, защото Бог беше видял, че тая цел, сложена от баща му в неговото сърце, от Тара, беше и Божия цел. И понякога Бог няма да ви каже посоката, виждайки, че имате в сърцето. Ще трябва да вземете решение да вървите натам. Той отиде. Съвършена вяра до тук. Идва обаче глад. Нали, направи там жертвеник. Жертва на Бога имаше. Бог му каза, тая е земята. Дойде глад и той избяга в Египет. Господ не му каза да отиде в Египет. Той само отиде. Съвършена ли беше вярата? Тук вече не беше съвършена. Там се върна с една египтянка, която после им обърка малко живота. Между две жени стана така нещо неприятно. Обаче Бог започна да му съвършенства вярата. Лека по лека, лека по лека. В Египет излъга, че жена му не е жена. После пак излъга, че жена му не е жена, но после вече не лъжеше. Хора, вярата се усъвършенства. Само ако дръзнете да правите нещо в посока на това, което вярвате. Ако стоим и чакаме, се усъвършенстваме в чакането. И колкото повече се съвършен в чакането, толкова повече наследяваш протакането. Нека да продължим нататък. Някой ще каже, но това е за апостолите. Това е за апостолите. Нали, аз съм си един обикновен човек, аз съм тук един настолен християнин, идвам, знам си моя стол къде е, като дойда в тая църква си сядам на моя стол, 4-та редица, нали, 5-ти стол. Това е място, където Бог ме е изцелил, само тук Бог е изцелява, другите столове са различни. Нали? Това е за апостолите. Добре? Може. Дели на апостолите, 12 глава. И около това време цар Ирод простря ръцете си да притесни някой от църквата. След тук се... И какво означава цар Ирод да притесни някой от църквата? Уби с меч Йоановия брат Яков, той помна лидерите. И като видя, че беше угодно на юдеите, той при това улови и Петър. И като го хвана, хвърли го в тъмница и предаде го на 4 войници да го вардят, с намерението да го изведе пред юдеите подир Пасхата. И така, те вардеха Петър в тъмницата, а църквата, не апостолите, не учителите, не пасторите, не евангелизаторите, не дяконите даже, да е записано тук, църквата означава вярващи събрани заедно. Там може и да е имало там някой служител, но като видим Петър къде отиде, след като го изкараха от затвора, ние виждаме, че това са били обикновени вярващи събрани заедно. Църквата принасяше пред Бога усърдна молитва за него. Къде беше Петър? Предаде го. Къде беше? Помните ли? Предаде го тук на 4 войници да го вардят. Той беше там. Можеше ли да се освободи сам? Не. Можеше ли някой да въздейства на Ирод? Щеше ли да имат шанс с протести? А? При такъв цар. Нема шанс! Обаче Библията казва, че църквата принасяше усърдна молитва за него.
Това е, което можеха да направят. При наличието на такива тирани е по-добре, ако Бог просто не те води да протестираш, а на Бог му трябва само един протестираш понякога. Не му трябва, Бог не работи с тълпи хора, повярвайте ми. Не мога да видя в Библията някъде Бог да работи с тълпи от хора. Даже ако тълпата му много ги пресява, като Гедеоновите 300. Нали? Но църквата принасяше усърдна молитва. И гледайте какво става след молитвата. И през същата нощ, когато Ирод щеше да го изведе, Петър спеше между двама войника. Не пише, че Петър спеше с двама войника. Което да си правиме, нали, да имаме този начин на мислене, че и войниците са спели. Като видите, нали, такива рисунки, като тази, все едно и войниците спят. Няма такова нещо. Войниците са на стража. Войниците не спят. Библията казва, че той спеше между двама. Заспали войника. Да виждате тук в текста, заспали войника? Не. Между двама войника. Укован с две вериги. И стражари пред вратата вардеха тъмницата. Значи, не само, че при него вътре в тъмницата е имало опасния човек. Ние сме много опасни за тъмнината. Ами, и отвън на вратата също вардят. И църквата се моли. Църквата се моли, обаче не знае какво става. Знаете ли колко пъти ще се молите и няма да знаете Бог как действа? Но ще иска да продължавате да се молите. И ето, един ангел от Господа застана до него и светлина усея килията. И като побута Петър по ребрата, при наличието на живи, на будни войници, не знам как е станало това нещо, хора. И като понякога става така, аз съм слушал такива случаи, по времето на комунизма пренасят Библии и вече, нали, минават там през милиционерски постове, такива, които има, спират и няма. Милиционера казва, отваряй багажника пълен с Библии. Това е 70-80 години. Няма как да ги скрием. Казва, няма. И накрая си казаха ни, Господи, отива, отключва багажника, Библиите са там, човека гледа се едно, изобщо не е в час. И вика, добре, заминавайте. А тия чика и така. Като пастор Райнхард Бонке, когато е бил в Нигерия, един от случаите, в които са искали да го убият, той отпреде на първата седалка в един Мерцедес и мюсюлманите са направили КПП-та и през всяко едно минават и търсят Бонки къде е, и Бонки е на първата седалка и всеки един от тях проверява хората, вижда го, всеки знае как изглежда и казва, минавай. Ей, такива неща прави нашия Господ. Тъй, че тук не е по-различна картинка, тя е отработена. И веригите паднаха от ръцете му, и ангелът му рече, опаши се, обуй сандалите си, и той стори така, тогава му каза, облечи дрехата си и дойди подир мене. И Петър излезе и вървеше изподире, без да знае, че извършеното от ангела е действителност. Но си мислеше, че вижда видение. Чак като трябваше да се облича, разбра, че е реално, защото той си вика, аз съм извън тялото, не ми трябва облекло, нали? Като взе да се облича, взе да разбира, тук и май, сега става, бе. Но си мислеше, че вижда видение. А като преминаха първата и втората стража, знаете ли какво значи стража? Будни войници. Ето ви го пак същото. Будни войници. Ангела е видим, Петър е в плът и кръв и те минава и никой не ги спира. Дойдоха до желязната порта, която води в града, и тя им се отвори сама. Сигурно Бог е сложил някоя фотоклетка. А като излязоха през нея, изминаха така. Изминаха една улица и ангела веднага се оттекли от него. Нито инструкции му даде, нищо не му даде. Инструкциите бяха облечи са, събуди са, обуй са, в час, влез в час. Сега става това с тебе. От тук нататък никакви инструкции. А Петър, когато дойде на себе си, рече, сега наистина знае, че Господ изпрати ангела си и ме избави от ръката на Ирод и от всичко, от което юдейските люди очакваха.
Като поразмисли, дойде в къщата на Мария, майката на Йоан, чието презиме бе Марко, където бяха събрани мнозина да се молят в една къща. Обикновени вярващи хора, които се молеха. И какво стана, когато се молеха? Властта на Бога се задвижи чрез този ангел и Петър беше освободен. И ако първият случай беше с Исус и ти можеш да кажеш, да се извиниш и да кажеш, виж какво, все пак това е Господ Исус Христос. И ако вторият случай беше с апостолите и да кажеш, да, не, аз не съм апостол. Третия случай е с точно обикновени хора от една църква, от една домашна група, които просто решиха, няма да спим, докато Петър спи. Ако той е приел, че утре е мъртъв, ние приемаме, че утре е жив. Петър в съзнанието си имаше сигурно, че отива при Бога. Не знам, може би си мисли, че ангел дойде вече да го вземе на небето да ходи. Обаче тези хора, в тяхното съзнание, в тяхната жива беше представа. Тяхната жива представа беше, искаме да видим Петър жив. Искаме си го обратно. Какво да правим, когато имаме на власт такива хора? Какво да правим, когато на власт имаме диктатори? Познавате ли ги тези лица? Да. Не знам по-младите дали ги познават, но тя, например, не знае кой той е Левия. Да, защото е дете, не е расла. Но, когато имаме такива диктатори, какво правим? Как? Възможно ли да отидеш да протестираш пред тях? Нали? Това най-младият цветният. Познавате ли го? Ким Чен Ун. Ким Чен Ун. Това е на Северна Корея, диктатора. Нямате си на представа какъв тормоз са подложени там християните и въпреки това има християни. Знаете ли, че християни няма право да гледат към небето там? Единственото нещо, което християните имат право да правят е да работят в най-тежкия труд, да гледат само надолу и когато ги погребат с очите надолу. До такава степен има страх за това. Така че, когато имаме такива хора, аз искам да ви дам малко насърчение. Даниил 3 глава. Цар Навуходоносор направи златен образ. 60 лакти висок. 60 лакти са приблизително хора 30 метра. 60 лакти висок и 6 лакти широк. И го постави на полето Дура в Вавилонската област. Тогава цар Навуходоносор прати да съберат, вижте, сатрапите, наместниците, областните управители, съдиите, съкровищниците, съветниците, законовеците и всички стигаде голям са. И всичките началници на областите да дойдат на посвещението на образа, който цар Навуходоносор бе поставил. Вижте с кои се започва? С обикновеното население или с началниците? Разбирате ли, че в момента греха работи по този начин? В момента греха се озаконява отгоре надолу и вече блъска народа и народа ще трябва да приеме законите греховни. Оня ден ми изпратиха една статия на този, който е губернатор в Калифорния, че е подписал вече един закон, според който педофилите имат там равни права и ако някой иска да използва някое момченце или момиченце, могат да не го подведат даже и под отговорност. Това е закон, подписан в този щат. Отгоре той излиза надолу и блъска народа. Ма не ми ги разправи тези неща, аз не искам да се сблъсквам с тези хора, бе. Те се сблъскват с тебе, бе. Я отблъсни това нещо. Разбирате ли? Ма аз не искам война с тъмнината, ма тъмнината воюва с тебе, какво ще правиш? Ма аз не искам да се занимавам с това общество, ма това общество се занимава с тебе и децата ти, какво ще правиш? Така е. Разбирате ли, че има вече стълкновение, от което няма бегане? Така е. По-скоро се стани твърдо, както тук трима младежи. Защото всички началници са къпа, вижте ги, всички управители, наместници и така нататък, законоведци,
В момента законовеците в България и по света узаконяват зло. Законовеците са тук. Обнародвано. И застанаха пред образа, който Навуходоносор бе поставен. Защо? Защото горния стих каза, отидоха на посвещението на образа. И застанаха пред образа. Всички началници, оттренирани да бъдат там. Това е елита на царството. Тогава Гълшетай викаше със силен глас: вам се заповядва, племена, народи и езици. Вижте сега, след като началството показва за какво става на въпрос, оттам нататък се обръщат към народа. Вам се заповядва, не предлага, заповядва. Племена, народи и езици. Защото когато чуете звука на тръбата, на свирката, на арфата, на китарата, на псалтира, на гайдата и на всякакъв вид музика, да паднете, да се поклоните на златния образ. Виждате, че всякакъв вид музикален инструмент беше вкаран тук вътре. Да прославя Сатана. Това е идеята на дявола за хваление, за поклонение и за музика. Защо в немалко църкви Сатана не иска, дори в Америка да има хваление, защото хвалението му бърка в най-голямата рана. Той беше хвалител на небето. И ето какво се казва. По-нататък. А който не падне да се поклони, в същия час ще бъде хвърлен пред пламенната огнена пещера. Затова, когато всичките племена чуха звука, тук съм спестил инструменти да не се повтарят, падаха и се кланяха. Не паднаха и се поклониха един път. Това е един глагол, който казва и отново, и отново, и отново, докато трае музиката. Паднаха и се кланяха на златния образ, който цар Навуходоносор бе поставил. Само че имаше един проблем. След елита на царството, ние виждаме, че и народа се покланя. И там от народа някъде, или от елита някъде, след като народа вече е готов, задаваме си въпроса, ако ние сме там, какво ще правим? Един въпрос имам, преди да ви покажа другата картина. Ние знаем, че Седрах, Месах и Абденаг останаха прави. Според вас има ли други идеи там? Да. Значи те какво са правили? Ланали са. Това знаете ли какво означава? Разтълкувано на наш съвременен християнски език от 21 век. Съгласен. Това означава някои християни да останат прави, други да се кланят. И царю си издал указ, защото всеки човек, който чуе звука на тръбата, свирката на арфата, на китарата, на псалтира, на гайдата и на всякакъв вид музика да падне, да се поклони на златния образ. А който не падне и не се поклони, да бъде хвърлен с пламенната огнена пещера. И има някои юдеи, които ти си поставил. Как можа? И има някои юдеи, които ти си поставил на работи на Вавилонската област. Седрах, Месах и Абденаг, които човеци, царю, не те зачетоха, на боговете ти не служат и на златния образ, който си поставил, не се кланя. 3 провинения. Не те зачитат, нямат уважение към тебе, което си е смъртен грях. На боговете ти не служат и на този образ не се кланят. Много интересно как 3 глава идва след 2 глава. Помните ли какъв образ на Навуходоносор сънува във 2 глава? Той е с различните метали. И в 3 глава той го прави. Само че го прави златен образ. Искаше явно да се обожестви, не знам, но това е било и... Този цар е станал много арогантен цар. Изключително арогантен цар. И Библията казва, че това са хора, които не се кланят. Добре. Тогава Навуходоносор с гняв и ярост заповяда да докарат Седрах, Месах и Абденаг. И Навуходоносор, проговаряйки им, рече:
Сидрах, Месах и Абденаго. Нарочно ли? Не разбира се, че е нарочно вече. Но ние целенасочено го правим. Или просто е случайно. Царю, случайно, аз ще погъна крак. Не. Нарочно ли да служите на моя Бог и не се кланяте на златния образ, който поставих? И 16 стих казва: Сидрах, Месах и Абденаго рекоха в отговор на царя Навуходоносоре. Даже не му казаха тук царю, първо му казаха по име. Навуходоносоре, с една дума, разбери първо, че си човек. Нам не ни трябва да ти отговаряме за това нещо. Понеже търсиш отговор, ако е така, нашия Бог, комуто ние служим, може да ни отърве от пламенната огнена пещ. И от твоите ръце, царю, ще ни избави. Но ако не, пак да знаеш, царю, че на боговете ти няма да служим и на златния образ, който си поставил, няма да се кланеме. С една дума на тема сложиха печат. Гарантирано. Гарантираме ти, няма да стане тая работа, дори да ни хвърлиш в пеща. Сега той хвърли ги в пеща. Хвърли ги. Да. Бог беше ли там? Да. Ето, аз съм с вас от сега и до свършека на века. Защо? За да може властта, която Бог ни е дал, да оперира. Те се разхождаха вътре между огнените пламъци, сигурно са се разговаряли с Исус в Стария Завет. И тогава царя беше потресен и промени закон. Имаше ли протест? Да. Колко бяха? 3. Бог каза: достатъчно. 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 Ако Бог иска да те прати там, на жълтите павета в София отива, ако Бог не те праща, какво правиш там? Това не е начинът, по който трябва да се промени една държава. Аз съм си говорил с много хора, аз съм казал така: ако няма новорождение отвътре, който е управник да смятва да се смениш и прави същия работа. Няма ли новорождение в сърцето, няма ли покаяние, няма как да стане. Даниил 4.4. Аз, Навуходоносор, като бях спокоен от дома си, благополучен на палата си, видях сън, който ме оплаши, размишленията ми на леглото ми и виденията на главата ми ме смутиха. Сега, искам да ви покажа как Бог дисциплинира този цар и кой беше причината за неговото дисциплиниране. Понеже този цар беше диктатор. В момента говорим за диктатори. За такива, които много внимателно трябва да подходиш към тях. 4 глава казва: аз, Навуходоносор, като бях спокоен от дома си, благополучен в палата си, видях сън, който ми оплаши, и размишленията на леглото ми и виденията на главата ми ме смутиха. Искам да ви покажа как Бог дисциплинира този цар. Чрез Сидрах, Месах и Абденаго имаше протест. Сега виждаме, че следващото дисциплиниране на царя е без протест. По съвсем различен начин. Виденията ме смутиха. Най-после дойде пред мене Данаил, чието име е Валтасар, по името на моя Бог, и в когото е духът на светите богове. И аз разказах съня пред него, като рекох: Валтасаре, началници на врачовете, понеже узнах, че духът на светите богове е в тебе и никаква тайна не е мъжна за тебе, обясни ми виденията на съня, който видях, и кажи значението му. Там снимката, която виждате, е царя да иска мъдрост от този пророк, защото нито един от неговите магьосници, нито един от неговите врачове и умни хора не можеше да разтълкува съня. Къде са днеска тези хора? Къде са днеска тези хора? Защото Бог все още дава сънища, които врачовете и езодиите и нищо не може да разтълкува. Ето какви бяха виденията на главата ми, на леглото ми. Гледах ето дърво сред света, на което височината беше голяма. Това дърво стана голямо и яко височината му стигаше до небето. И то се виждаше до краищата на целия свят. Листата му бяха хубави, плодът му изобилен и в него имаше храна за всички. Под сянката му почиваха полските животни и на клоновете му обитаваха небесните птици и от него се хранеше всяка твар. Това е състоянието на неговото царуване. Бог започва лечение, наречено гордост. Обаче, кога започна лечението, наречено гордост? Видях във виденията на главата си, на леглото си, и ето, един свят страж слезе от небето. Църквата се моли, ангел слезе от небето в Новия Завет. Тук някой се моли, свят страж слезе от небето. Много интересно. И извика със силен глас, казвайки: отсечете дървото, изсечете клоновете му,
Утърсете листата му и разпреснете плода му, нека бягат животните изпод него и птиците от клоновете му, обаче оставете в земята пъна с корените му сред полската трева, и то с железен и меден обръч наоколо, и нека се мокри с небесната роса, и участта му нека бъде с животните в тревата на земята. Сега това е наказанието. Но Библията казва, че един свят страж ще за от небето. Няма да разсъждаваме за що железен обръч, защо меден обръч, нали, какво означава пъна. Това са все неща, които Бог ни дава да знаеме какво означава това нещо, но нека да отидем по-нататък. Искам да се фокусирате. Защо от небето слезе този ангел, който в съне трябваше да отсече това дърво? И 16 стих казва, нека се измени човешкото му сърце и нека му се даде животинско сърце. И така нека минат над него 7 времена. И 17 стих, самият цар казва. Самият цар казва какво чува на сън. Тая присъда е по заповед на стражите и делото на думата на святите. За да знаят живите, че Всевишният владее над царството на човеците, дава го комуто ще и поставя над него най-нищожния измежду човеците. Тая присъда е по заповед на стражите. Този страж слиза от небето и издава заповед. А делото, да стане това дело, той дело да стане, да слезе от небето, е по думата на светите. Имам един въпрос. Ако стража е Божия ангел, кои са святите хора по това време? Вярващите, точно така. Разбирате ли, тези вярващи хищни са ходили при царя? Те са започнали да наблюдават живота му и да казват, Господи, този цар прави каквото си иска, издига който си иска, убива който си иска. За него в следващата глава, понеже нали, дядо му става после, т.е. баща му става после, сина му после става цар, той, нали, и той също е наказан. Да. Пак същия пророк тълкува разни неща, писаници на стената. Разбирате ли? Делото на думата на святите. Вижте православния превод как го пише. Този стих там е по повеле на будните е това определено, значи будните са стражите, които са от небето, и по присъда от светиите е отредено. Православният превод казва по присъда от светиите. Значи Божия народ, който е страдал, се е молил и е казал, Господи, искаме присъда. Искаме да се намесиш в живота на този цар. Искаме да му покажеш, че е човек първо. Искаме да му махнеш гордостта. Искаме ремонт на душата му. И Библията казва, святия страж слезе от небето. Днеска как се молиме за правителството? Нали, Бог казва, когато двама или трима се съберете на едно място, нали, каквото и да поискате, ще ви бъде дадено, нали, от Бога, който на небето, ще бъде дадено на земята. Ние се събираме по двама и трима и какво правим? Двама или трима, така се събираме. Нали, ето, вачката е тук, здрасти, ваче, какво правиш? Ела така малко, двама или трима, събираме се, двама сме с него. Това ще се е малко. Лекичко малко. И ние почваме, какво ще кажеш за тия протести? Бат Бойко, как е? Как не са наяли този ваче? Да. И още еде. Там съм после. Ако така, ние сме двама, ние сме на земята, ние говорим за това и това ни е дадено. Дадено ни е какво? Управляващи, които продължават да казват. Когато ги удумваме по този начин, нали? А той Гешев, какво ще каже за него? Ако така говориме, на земята сме, двама сме и това ще имаме. Обаче ако се съберем и започнем да се молим, Господи, искаме да подействаш в душата, но тогава беше царя, беше лесна промяната. Няма проблем. Господи, искаме да подействаш в целия парламент. Амин. Нали? Това прави разликата. Защото царя, в следващата глава, неговия син Валтасар, царя беше с всичките си велможи заедно, с целия парламент. И ръката започна да пише, всички се оплашиха.
Днеска тези неща могат да станат, приятели. Амен. Благодаря. Днеска тези неща могат да станат. Въпросът е ние като се събираме, какво правим, кого отдумваме и защо го отдумваме. И понеже сме няколко и сме на земята, ние си имаме това от Господа, който е на небесата. Положението е същото. Къде са нашите молитви? Това съм изложил стената на плача в Иерусалим. Там ходят и се молят, ходят и се молят, ходят и се молят. И единственият случай, в който на тая стена нямаше хора да се молят, беше COVID-19. Молитвите, които от векове са там, един вирус за определен период от време ги спря. Една лъжа, една измама спря хората да се молят. Какво очаква сега Сатана? Израел да поддаде. Той си мисли, че само пред тая стена се молят. Те си молят в късти Божие творение. Изпращава. Дали се молиш вкъщи? Или на стената? Или зад стената? Или пред стената? Силата е в молитвата. И молитвата Бог получава материал, след който Той прави тази история. Така че, скъпи приятели, днеска искам да ви кажа каква е тая власт, която Бог е отредил ние да имаме и че много често тая власт се освобождава чрез вяра, когато правиш някакво действие, или чрез молитвите, когато изискваш неща да стават, защото няма какви действия да правиш. Други, освен да подгънеш колене и да кажеш, това е моето дело на вяра, Боже, аз искам да получа. И съм сериозен. Това е, което може да стане чрез нас. Но нека да става тогава. И аз искам да ви предизвикам. Молете се. Молете се Господ да измете онова, което е буклук от душата на управниците. Или промяна, или смяна. Ама смяна без промяна не е промяна. Нали? Така че, молете се. Приемете го това като дълг вътре в вас. В къщи. И заедно в църквата, като се молим. Господи, Ти вразуми. Ти иди. Ти отсъди. Господи, хвани ги на местопрестъплението. Боже, изпрати им ангел Господен. Алелуя. Боже, все още могат да видят там в парламента как някой пише на стената. Тези неща не са прекъснали и не са престанали, приятели. Вижте откровението, ангели ще продължават да навестяват земята. Между човека и ангела има връзка, когато искаме неща пред Божията воля и когато ги вярваме. В противен случай ангелите чакат. Затова за насърчавам. Не се предавайте и бъдете мъдри. Не бъдете в групички, където само смиват, хулят, хвърлят павета и какво ли още не. Яйца. Нямам повече какво да кажа.